Най-голямата грешка, която убива мисленето на детето, ако детето ти не мисли самостоятелно, има голям шанс ти да си причината. Не нарочно, не защото не те е грижа, а защото правиш това, което правят почти всички родители. Всеки ден, с малки невидими действия, които изглеждат правилни, но всъщност учат детето ти да не мисли. Остави, аз ще го направя. По-бързо. Не, не така. Звучи познато. Точно така започва. Не с лошо възпитание, а с добро намерение, което има обратен ефект. И постепенно детето, което задаваше 100 въпроса на ден, спира. По-малко защо? По-малко опити, по-малко мислене, защото мозъкът му е научил нещо много важно. По-добре да не пробвам, отколкото да сгреша. Но в това видео ще ти покажа какво всъщност е интелигентност, как неволно я блокираш и как да я отключиш. Повечето родители мислят, че умно дете е това, което знае буквите рано, брои бързо, чете първо. Но това не е мислене. Това е запаметяване. Истинската интелигентност е да мислиш, да търсиш решения, да се адаптираш, да създаваш. Между 0 и 5 години мозъкът не просто учи, той се програмира и всеки ден решава да мисля ли сам или да чакам някой да ми каже какво да правя. Бързаш вместо него, поправяш го, показваш му правилния начин и без да осъзнаваш, му отнемаш възможността да мисли. Интелигентността не расте в бързането. Тя расте в опитите, грешките и процеса.